Лигавицата се простира като защитен филм върху дихателните пътища на човека. Безброй реснички са в постоянно движение. Като конвейер, те транспортират с помощта на секрета всички инхалирани чужди частици далеч от опасните зони. Един идеален природен механизъм, но само в здраво тяло със силна имунна защита. Няколко стотин хиляди вируса се приближават. Скоростта им е до 150 км в час. Целта – дихателните пътища на човека. Патогените се прикрепват здраво към слузния секрет. Този процес на адхезия е само началото. Вирусите проникват в клетките. Това е като верижна реакция. Веднъж проникнали, вирусите принуждават клетките да произвеждат нови вируси, които на свой ред атакуват нови клетки, където се размножават експлозивно. Резултатът – лигавицата се възпалява. Отстраняването на секрета спира, тъй като в ресничестия епител вече има пробойни. Твърде много клетки вече са загинали. Слузният секрет се сгъстява и запушва дихателните пътища. Човек усеща дразнене в гърлото. За бактериите, които нормално се намират в ограничен брой по лигавицата, не би могла да съществува по-благоприятна ситуация. До този момент организмът е бил в състояние да ги контролира. Сега обаче в сгъстения секрет те намират идеалната среда, в която да се размножават. Инфекцията, която е започнала като вирусна, се развива в бактериална суперинфекция. Фитотерапевтичният продукт на фирмата доктор Вилмар Швабе, Умкалор, предотвратява развитието на инфекцията. Силно концентрираният специален екстракт EPS 7630 покрива лигавицата на дихателните пътища с защитен филм, върху който вирусите не могат да се прикрепят. Тяхната атака е блокирана още на повърхността. Ако в отсъствие на тази профилактика вирусите вече са завладели територия от лигавицата, Умкалор е ефективен благодарение на други механизми на действие. Той активира собствената защита. Клетките убийци се мобилизират. Те проникват в завладените от вируси клетки на лигавицата и ги унищожават. По този начин, от една страна, отпада територията за размножаване на вирусите. От друга, тази територия става подвластна на имунната система. Макрофагите са отговорни за това, така наречените клетки-носители, които също са стимулирани от Умкалор. Посредством псевдоподи, те обхващат патогените от всички страни и ги унищожават. Макрофагите разрушават всички увредени клетки и по този начин подпомагат възстановяването на лигавицата. Но Умкалор действа и на бактериите. Неговият директен и индиректен антибактериален ефект не позволява на бактериите да се размножават. В същото време, стимулирани от Умкалор, ресничките на лигавицата увеличават честотата си на биене до 40%. Подобрява се мукоцилиарният клиранс. Носът се отпушва. Оттокът на лигавицата намалява. Дихателните пътища отново се освобождават. Инфекцията е спряна. Умкалор защитава лигавицата с този филм, но той е активен и след като инфекцията е затихнала или когато е станала хронична. Той намалява инфилтрацията с нови вируси и бактерии, предпазва от рецидиви и хронифициране на инфекцията. Умкалор е първо средство на избор при остри дихателни инфекции, като обикновена настинка, бронхит, синуит и тонзилит. Умкалор е етиологичен лечебен продукт, който атакува причинителите, повлиява благоприятно симптомите и спомага за по-бързо връщане към ежедневните дейности.